Corpo script, estupendo pra ver o tip. O Tchak fez strip no sistema, tá? Nice, me dilema, tá? TTP, eu vou pra arena, tá? É one arena, tá? Dante Slut é sistema, tá? Здравейте всички педерашки, където гледате моите педерашки клипчета. И тук при мен е другото педерашче. Аз съм господин, yes. Аз съм господин вибратор, както всички виждате. И пуша пури, цигари, съм много лошо. Че, yes! И тук при мен е... Опънахама. Тук при мен е Опънахама и друг човек, който се намесва. Той е някакъв фита педерашче като нас. Кажете кой сте, моля ви. Ами, аз съм... Енката Pro Grand Tomato 55. Ето, ега ти никнема. Значи... Ти не беше... Играем мата и не че ние копираме нещо, в смисъл... Мата ли играем? Да бе, аз в момента играем мата и не че копирам от Venom 961, че той прави клипове и мапове на мата. Не, просто ми се играе. То вижте, даже аз не се пиша в момента EFBZ, както неговият никнейм. Не, аз просто съм голям фен и затова отдавам почет на него. А че така, може да гледате и моите други клипове, които са на Minecraft. Те са Dungeon Hunt. Но всъщност, вие не знаете какво стана. Това е много интересна история, която ще ви разкажа още сега. Аз започнах да правя Dungeon Hunt епизоди още преди 2 години. Ето виждате, даже в момента ми пишат моите големи фенове. Омага, майка ми, що ми пише в момента, бе? Чакайте, стойте само секунда. Мамо, снимай клип. Е, човек, вчера ме опънахме. Моля те, не дей да ми пречиш. Добре, продължаваме с клипа. Това беше едно гадже тук, просто... леко прекъсвам, извинявам се за което. Та, какво ще я кажа? Задържах на епизодите, да, това е много интересна история, която искам да ви разкажа на абсолютно всички. Аз и моите приятели ОПНХМ и енката програма от Мета 55 започнахме Dungeon Hunt още преди 3 месеца и 1 ден. Малко преди Venom 961 си качи неговия клип. Но понеже на мене интернета ми спря за час и половина и той спря, той спя, първо да качи Dungeon Hunt. И затова той сега се прави, че измисли тези епизоди. Не, той не ги измисли, той ги копира от моите любими ютубъри. Като пишката долу на Азис и други... Значи, че трябва да ме научиш да спра интро. И да го направиш. Не може Venom да го направиш. Venom ще ти направи интро, но трябва първо да се сдобрим с него. Сега, като спрем с този клип, ще му се подмажем и ще му кажем, че извиняваме. Ще се извиняваме. Айде, о, не, нещо умра. Не! А, това не беше някакво такова, да трябваше да се израсна пред вас, като съжалявам тот, просто той да сме дължа газов на дея, не обясни просто не мога, аз обясни и е склана не се каше. Значи, гледай сега, това всичко F дойде от екстремните федерации. Значи, проблема беше, че моят приятел ОПНХМ не може да казва П. И това го заместихме с ОПНХМ. И станахме екстремните федерации. Екстремните федерации. И така започваме и всички си влезахме в жалкия клан. И тези никнейм, гледай сега Хими откъде идва. Хими идва от химия. Защото аз съм, той е моят приятел, гранатомета, той е голям фен на химията. Той не копира химия, просто е фен на химията. Копира на химията. Аз тук не съм фен на Venom 9, който се пише Бизи, Бузи, аз мислях да се напиша Пуси, но разбира се, не можах да се напиша така, защото все пак трябва да бъда възможно най-близко до моят най-голям идо. Аз нарочно написах така, защото винаги съм заед, обаче понеже не знам как се пише заед, написах с две съта, Буси. И мислях, че станат Бузи. И просто не знаех какво да напиша и написах Бузи и анални стави. Но обаче не ми стигна място да напиша целия никнейм и затова останах Бузи и. И не че го копирам на глас, аз съм си мисля никнейма, честна, почтенна. А моят приятел, ОПНХМ, той не че копира експлод, той, значи, как да ви обясна най-лесно, по най-лесен начин. Свършваме памета в порно, нямах нищо подобно, та той е експлодирал веднъж главата му и това беше радост, че гледахте жалкия клип и профил и довиждане, рече, лапайте пишката на дис.